стана ясно, че е налице консенсус в две посоки. Първо, категорично необходимостта от изграждане на съдебна палата за нуждите на правораздаването в град Варна. И второ, че има съгласие относно местоположението на тази бъдеща съдебна палата. Уточнихме се с представителите на община Варна, главният архитект, областния управител, председателя на общинския съвет за взаимодействие с Висшия съдебен съвет относно изясняване правния статут към момента на терен, който се явява източен от кръстовището на булевардите Христо Смирнински и Сливница. Терена създава възможност за разгръщането на една сграда, която да удовлетвори необходимите зали, работни помещения, паркинзи, изобщо инфраструктурата и с оглед предвижданията на местната власт за тази част на града, който е географският център на Варна, се обединихме около идеята, че това е едно решение, добро, по което предстои работа.